Става пичове, това Pokerface TV и започваме четвърта част на оцеляването. Искам да ви покажа нещо. Значи, вече махнах планината. Не исках да го правя на клип, защото трябваше цял епизод да го изразходим в премахването на една шибана планина. Та само това е променено, няма планината и къщата вече се открива целият си вид, както е. Мината вече от дърво и мисля, че така изглежда по-добре. Надявам се да ви е харесало. Тук се разкриха нови работи. Нови въглени. Но все пак е нещо. Вече съм 7 левел. Оцеляването върви добре за сега. Голям съм късметлия. И ми пука. Но намерих шибана айрон. Ще вляза до къщата да взема каблстон кирка. Нуждава се от храна, но няма. Чекай се. Айрона е. Айрон да. Трябва ход трепа нещо, защото храна няма. Лоша работа. Много гаден начин се разполагат тия айрони. Така. Ще си го запълня цялото. Да няма после. Ама това що така. Мащо. Да взема нещо да объркам тук. Така. Мисля да продължавам фермичката. Имам вече доста готова продукция. Вземам я и веднага засявам наново. Тук всичко е 6. Страхотно. Сега трябва да разширя. Всъщност не. Всъщност ще си е по стария начин. Но просто по-удължено. Така. Така най-после ще стигна до водата. Не, няма да се легая. Така, предполагам, че от тук водата ще продължи насам. Насам ще е фермата. Даже сега ще сложа вода и ще намеря семена. Ще стане голяма ферма. Мамка му. А да видим кофата къде е. Така.
Само трябва да налия водата да е готово. И започвам да събирам. Извинете, нещо ми прекъсна. Да, направих си хляб от, как се казва, пшеницата, която събрах. Та трябва по-скоро да порастат тези неща. Трябва ми пшеница за храна. Така, друго нещо хубаво, което ще направя в момента, е да си засея дръвчета. Примерно, тук ще има едно. Тук да има. И ей тук. Сега. Другата ми задача е да си събера малко семена. За да има повече хляб. Като има повече хляб, ще има по-дълъг survival. Повече епизоди. Така. Виждам нещо, което не ми харесва. А именно той идва към мен. Господин Крипър, изчезвайте от тук. Чува се дали да ми се самоубия и да имам повече кръв и глупости. Нека си остава нещата и ще ида да ме гръмне. Това няма ми трябва. Глупостите, дет няма ми трябва. Дет съм ги взел по грешка от разрушението на скалата. Ще ги взема със себе си, за да не трупат място. Мисля, че така е добре. И чом да изгърмявам. Да. Чезвам. Добре. Страхотно. Сега съм зареден. Всякъде. Взимам семената, мемената, глупости-мупости. Изчезвам. Така, нека ги посадя. Колкото по-скоро, толкова повече. Мамка. Добре, сега ще го прекарам в водата. Водата е безопасен взрива. Да. Така, сега като цяло. Так, всичко так, всичко е готово. Идем да събирам още семена. Перфектус. Епизода пак ще е само за VBOX, като гледам. Доста дълъг стана. Но ми е се тая ЛТФ нещата ми, които, така да се каже, опитах да изхвърля. Мега много семена събрах.
че има доста хляб. Може да разделя клипа на две части, на първа и втора. Така че няма да казвам във всяка част здравейте. Защото ще го направя клипа на няколко части. Да не се чудите защо така става. Понеже е много дълъг. Трябва да го минавам после с VBOX за някакъв конвертора и става още по-малък. За да се качи на сайта и мен проблема ми не е размера ми, че много време ще се прави. Това ме дразни, но иначе всичко друго окей. Така. Така е добре. О, не. Само сега не. Само сега не. Ох. Прибирам се в къщата и го правя ден. Това беше на косъм. Мапа няма никакви животни и храна. Глупости. Което е лошото. Но това го прави по-трудно. Ми харесва. Сега, като спресте дърво, ще се направи един отделен чест. Не един, ами два. Още честа, разбира се. Може всичко да си има място. Така става много неразбираемо. Натруфено, натрупано и нищо не се разбирам. Да се изпекае рана. Така. Да се оставам и тамите. И сега трябва да намеря от някъде храна. Единственото нещо, което не ми харесва е, че няма храни и такива глупости по мапа.